Гледате Европа сутрин в неделя, сутринта в следващите минути. Коментар на очакванията за предстоящия местен вот в края на октомври от доцент Мария Пиргова и Александър Владимиров. Те вече са в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Започвам директно. Заедно с политическия сезон през седмицата започна неофициално вече и предизборната битка над превара и двете дами, които са най-разпознаваемите лица за момента, за столичен градоначалник, госпожа Фандъкова, настоящия кмет, и госпожа Майя Манолова. Какви очаквате да бъдат техните предимства и техните слаби страни в предизборната кампания? За мен предимствата са в това, че това са две дами. И двете дами имат определен чар в различни посоки. И мисля, че кампанията ще бъде оригинална. Разбира се, политическите сили обещават много сблъсък, дори чернота. Би трябвало тона да се смекчи, би трябвало да се насочи към проектите за София, би трябвало да има повече приемственост. Мисля, че госпожа Манолова не е насочена към реваншизъм. Госпожа Фандъкова би трябвало, според мен, да предаде едно 10-годишно управление, което вече е сформирало екипи, но те са се изчерпали в някои посоки. Тя вече каза, че ще разчита на нов екип, че ще има промени в екипа. Да, но този 10-годишен етап е спорен за госпожа Фандъкова. Както за всеки политик, той има силни и слаби страни. Така че, ако искаме да започнем някаква промяна, която е необходима и за София, и за България, мен ми се струва, че трябва много спокойно да се отнесем към шанса за промяна, без реваншизъм, както България умее да сменя властта, без да се плашим, с, разбира се, нови приоритети и с много по-голяма енергия. За промяна говорят и много политически лидери. И промяна не е ли много обобщаващо понятие? Промяна поне в сила, промяна в начина на правене на политика в Столична община. Например, ще има различно отношение с Общинския съвет, ще има нов начин дори на лобиране, ще има нов, това не може да се избегне, ще има нов начин на предлагане на проектите и тяхното публично обсъждане. Може да се предложи такъв начин. Ще има повече взаимодействие с гражданите, каквото госпожа Манолова предлага. И няма да бъде партийно ограничена кандидатурата, съответно и проектите, които ще получават подкрепа от цялото гражданство. Господин Владимиров, включваме и вас. Очакванията. Според мен е рано да говорим за това какво ще стане, когато Майя Манолова стане кмет на София. По-скоро, по-реалистичното, което ми струва на мен сега, е да говорим за това какво госпожа Майя Манолова би искала да промени в София, ако стане кмет. Някак си много ми е, ще кажа, забавно, като гледам една огромна група от хора, които сега, не разбирайки нищо от политика и смятайки, че някой, излъгвайки ги, че едва ли не видиш, това е готово е вече, госпожа Манолова вече е кмет на София, се впускат в това да изразяват своята политически некомпетентна подкрепа към госпожа Манолова, защото казвам го не с лошо, това са хора, които никога не са се занимавали с политика. Нямат нищо. Всички хора, които застават за нея, или огромната част от хората, които застават за нея, и огромната част от хората, които виждат шанс за политическа реализация и влизане в политиката през това да станат част от екипа на, видиш ли, бъдещия кмет на Манолова. Инициативният комитет, който я издига, ли имате предвид? И не само, и още огромната група от хора, които седят на заден план, зад кадър, там и се опитват да съветват госпожа Манолова. Според мен е твърде рано и това ще изиграе лоша шега на всеки. Реваншизъм е, наистина е много хубаво, както казва и доцент Пиргова, е много хубаво да гледаме по-спокойно, да не очакваме, че госпожа Манолова, видиш ли, ако спечели, там ще настане страшен обрат в общината и ще изхвърли всички хора от общината и ще назначи нови. Не, няма да се случи. Реваншизъм няма как да има и по думите на лидера на ГЕРБ господин Борисов, който каза и нещо, което ние всички сме виждали през годините, че Майя Манолова е човек, който винаги е бил подкрепен от самото и назначаване на поста омбудсман. Както всички знаем, едва ли щеше да се случи, ако не беше подкрепата на ГЕРБ, ако не беше това, че
ГЕРБ гласуваха за тази кандидатура. Тя обаче едва ли може да се разграничи от миналото си в БСП все пак и в този смисъл? Тук е нещо много, тук има нещо много, много интересно. Не знам защо и по каква причина хората, които я съветват и които там пишат всички стратегии и ходове на Госпожа Манолова, и дават този акъл, че тя трябва да се разграничи непременно от БСП. Според мен това е абсолютна грешка, защото в такъв голям град, а пък и историята в всички избори назад, не само в София, в страната, показва, че без партия е изключително трудно. Без подкрепата на БСП, госпожа Манолова няма абсолютно никакъв шанс да спечели изборите. Тя има шанс да спечели изборите, ако вземе цялата подкрепа на БСП и върху нея надгради с гласове на хора, които не са обвързано партийни. Разчитайки само на гласове на хора, които не харесват партиите, тя отива на едно поле, в което ще трябва да се сбие. За една малка група гласове трябва да се сбие с още 3 или 4 кандидата за София. Това със сигурност няма да й помогне. И точно поради тази причина не разбирам защо хора, които са правили провалени кампании десетилетия назад във времето, Госпожа Манолова като опитен политик черпи опити и слуша съветите на такива хора. Кои са тези хора, които са провалили? Няма да визирам имена, но според мен е напълно удачно и напълно в реда на нещата, когато си собственик на сайт за фалшиви новини, да създаваш такава кампания, обоснована на фалшиви новини. И силно се надявам тази кампания, макар че тя тръгва леко в така посока, която няма нищо общо с политиката, силно се надявам да не продължи в тази посока и да се върнем на полето на политическите предложения и решения, защото ако станем свидетели на... Ето сега от самото начало започваме с някакви неща, ще отключваме... И на конкретните цели предложения. Вие и към двамата въпроса, чухте ли нещо конкретно до момента от някого от кандидатите? Има много конкретика в самото явяване на госпожа Манолова и в подаването и на оставка като омбудсман. Тя ще обяви конкретната си програма на 17 септември, както е обявила. Каква по-голяма конкретика от това, че София и чрез София България ще търси промяна на управлението на ГЕРБ като стил? България има достатъчно негативен опит в последните 10 години в обществени поръчки, в управление на общински дружества, в вдигане на цени на бита за населението, за бизнеса. За данъци ли? Невъзможност. За данъци ли имате предвид? Казах за битови сметки, колега. Не сте ми колега, пардон. Да не се обидите, да, защото напротив, са за нас политик. Напротив, вие казахте, че много сме слаби, ние политолозите, но какво да правим? Така е някой път. Ако вие се припознавате в тези политолози, е така. Не, да. Не, аз естествено се припознавам с цялата гилдия. Към хората, които правят кампанията, му шама много. Не, цялата гилдия е различна. За щастие, не съм политолог, а социолог. Така, конкретика има в всичко това, което гражданите усещат години наред. Например, някои непрозрачни решения. Софийския общински съвет е напълно, бих казала, непрозрачен. Той е недостъпен за граждани. София ще трябва граждански да се надигне. Доколкото става дума за подкрепата на БСП, тя се предполага, тя е несъмнено дадена от членовете на БСП, остава ръководствата да потвърдят това. Тя е очаквана, да, и в много голяма степен изследвана, дадена. Тези изследвания, които се провеждат, те не могат да стъпят на нещо друго. София е сложен град и организациите на БСП, както и на ГЕРБ, те не личат толкова силно, както в малките градове. Те са малко в по-насипно състояние, като американска политика малко и в София. Така че госпожа Манолова ще има подкрепата на
левите, на лявоцентристите, на някои десноцентристи, които вече... Тя вече има подкрепата и на Движение България на гражданите. Да, това партия. Изненада ли ви? Не ме изненадва, защото самата тя е центрист. Самата тя никога не е била крайно лява. Това, че е била на улицата в подкрепа на правителството на господин Орешарски, мисля, че в нейн плюс, защото това правителство все още е недооценено нормално. Все още върху него така има едни наслоения, които ще се изчистят. Това правителство ще остане като едно от добрите в България, в българската история. Така че активността на госпожа Манолова, заставането зад граждани, зад бизнес, зад законодателни проблеми, зад чисто човешки съдби, решения и така нататък, мисля, че в това е нейната сила. И господин Владимиров, в това тя съвпада с БСП. Изненада ли е подкрепата на Движение България на гражданите, които заедно с АБВ, а вероятно и с БСП, подкрепят кандидатурата на госпожа Манолова? За мен лично не е изненада. Аз дори очаквам и... Няма да си изненадам, ако и други псевдодесни партии подкрепят кандидатурата на левия кандидат Майя Манолова. Защо псевдодесни партии? Защото те никога не са били десни. Такива партии, които афишират себе си като десни, а по разбиране и всяко тяхно предложение от ляво по-ляво, няма как да... тук доцент Пиргова като политолог би могла да потвърди, ако не потвърди това, ще бъде доста жалко и за нея. Това са партии, които никога не са давали десни предложения, нито по отношение на политиката, нито по отношение на икономиката, нито по отношение на, дори ако щете, административни предложения не са правили, свързани с някакви десни мерки. Няма никаква изненада. Партии, които се лутат от едната до другата крайност, за да могат да са в играта, е напълно нормално да се включват сега като подкрепа за кандидат, за който смятат, че има шанс да спечели. Но като говорим за промяна, на мен ми е много интересно как госпожа Манолова би могла да бъде промяна в София и оттам в България, ако не се лъжа, каза доцент Пригова. Първо, не смятам, че ако има промяна в София, това ще значи, че има промяна в България. Второ, напълно съм съгласен, че след 10 години управление на ГЕРБ в София, най-логичното нещо е да има умора и да има изхабяване на това управление и то да носи своите негативи, но ако промяната е госпожа Манолова, това мисля, че звучи дори леко смешно. Самия премиер Борисов каза, че почти всяка седмица се чували, виждали, тя ходи при него непрекъснато, винаги са и създавали усещането, че има добра комуникация. Доцент Пиргова, може ли да бъде наистина? На мен това ми звучи доста интересно. Това е шанса на политиката, в тази комуникация на различните политически сили. Политиката е договаряне. Резервации. Не знам как ще го наречете, тя е договаряне. С ресурса, който имаш. В икономиката това се нарича пазарлък. Нали? Да. А в политиката то е договаряне, без което политиката не може. И сега тези избори са интересни с това, че има нова национална енергия за промяна. И тази национална енергия трябва да бъде хваната от всяка партия, за да си намери тази партия новото място в един нов етап на след ГЕРБ. Ако стъпим на данните на социологията, няма чак такава нова енергия, но... Тя е все още латентна. Ако стъпим на данните на социологията, съвсем предварително дадоха едни няколко процента повече за госпожа Манолова. Както от винаги до сега, на последните 3 или 4 избора, каквито да са били те, голяма част от агенците даваха по 1-2% в полза на БСП. До сега не си спомням те да са печели. За да не говорим само за София, как виждате вие по места? БСП изразиха едни смели амбиции, че искат 50% повече общински съветници отново в столицата, но искат и повече кметове на градове по места. Смятате ли, че тези надежди, така тези амбиции са оправдани? Ами аз съм критик на госпожа Нинова и заедно с това ще я подкрепя в това, че БСП издига депутати за кметове, което означава колко голяма тежест се предава на местната власт. Сега, разбира се, местната власт, тя ще увисне, ако остане със същите закони, без промяна на законодателството по отношение на местната власт и без демократизация на финансирането на местната власт. Тя ще увисне, просто няма да има промяна, колкото и да излезат гражданите на
претурните да гласуват. Законодателството не позволява нито на малките, нито на големите кметове да бъдат самостоятелни. Все пак ми се струва, че ще спомена думата корупция, която страшно много пречи за дишането на цялата и инфраструктура, и икономика, бизнес. Всичко в България спря да диша. Господин Владимиров, под минута имаме. Ами, аз малко няма да се усе за пореден път, едва ли е изненада, но факт е, че да, кметовете сами не могат да решават проблеми, особено като изключим кметовете на няколкото най-големи града, останалите не могат с финансови проблеми да решават сами. Всички разчитат на подкрепата на държавата и на това държавата да им отпусне пари, за да се справят с някой проблем. Между другото, това дори и за големите градове в голяма степен е вярно, така че точно от тази гледна точка, това и доцент Пиргов каза, точно това, което каза и тя, е причината да смятам, че в София е важно да има кмет, който да е в много добра комуникация с властта и да може да получава помощ от държавата, така че да решава проблемите. Ако кмета не е от ГЕРБ, възможна ли е добра комуникация с властта? ГЕРБ са доказали, че могат да комуникират с всеки кмет, без значение от това каква е партийната принадлежност, но въпреки добрата си комуникация, някакси практиката е такава, че градовете, в които кметовете на ГЕРБ са управляват, някакси се получават по-добри резултати. Много ви благодаря за този коментар. Свърши ни времето, но тепърва ще ви каним отново. Тепърва предстои и предизборната кампания. Социологът Александър Владимиров и политологът доцент Мария Пиргова бяха и мои гости. Европа сутрин продължава до 10. Останете с нас.